Ицо, първите си думи след това, което се случи тук, Левски вече на 100 години. Честит празник на всички лескари, да са живи и здрави, и това да е един урок за всички ни, че стадиона трябва да бъде постоянно пален. Просто празникът е неизбежен. За теб кой е най-незабравимият момент? Попадението срещу Марсилия ли е това, което няма да забравиш никога, откъдето идва и пряко пребиждате? Много моменти има, в които ще останат в главата ми. Днес, да, може би и Марсилия така е един много хубав момент, но стадиона така от доста дълго време не беше пълен и ме върнаха в моментите, които Левски вървеше много добре и печелеше, и стадиона беше пълен без да има някакъв повод. Сега каза Гонзо преди малко, всеки е добър, добре дошъл на Герена, за да изградим новия Левски. Призова към обединение ти. Би ли се върнал? Имате ли някакви разговори? Не, няма да коментирам. Прекалено рано да се влизат някакви спекулации. Пожелавам от все сърце успех. Дано се справи с трудната ситуация. Смятам, че ще бъде много трудно за него и дано успее.